Мариана Ивайлова Джамбазка, като порасна никога няма да пуша, да пия Кока-кола или разни газирани неща и да пия само чай, сокове и вода. Защото е лошо да пиеш газирано и никога няма да се направят татуировки. Защото всичко това е много лошо. Аз ли съм? Да. Аз, Божидар Сотирова Сотирова, никога няма да пуша, никога няма да пия Кока-коли, разни други глупости и никога няма да си правя татуировки. Стават отвратителни. После едва ги изтриваш. И ще пия само сокове, вода и подобни неща. Алкохол? Не, вирусите не. А ти цигари? Не, защото е лошо и вреди на здравето. Нещо друго, което да си кажете, като станете големи? О, да. Ще си запазя думата. Аз наистина няма да пуша, каквито ли да са, дори от дебелите. Мога да пуша малко от сладите, ама не по дебелите. Не, или. Мога да пуша само от малките цигари, но нищо друго. Защото е лошо да пушиш с големи цигари. И аз също никога няма да пуша или да пия, защото много вреди.